Казвам се Боян Юруков, тук съм за да ви представя сайта ми Yurukov.net. Аз съм 24 години, уча изчислително инженерство от Дармштадт, Германия и затова не мога да присъствам лично на представянето на сайтовете. Занимавам се с програмирането около 5 години, горе от тогава започна сайта ми. В началото той беше интернет общество на българите в Дармштадт, преди около 3 години добавих личен блог. Целта ми беше да давам идеи на сайтове като VBox 7 как да се развиват и какви нови функции да добавят. Впоследствие, разбира се, теми се разшириха. Обсъждам доста ежедневни теми, дори добавям рецепти, които са ми харесали. Говоря и доста за технологии като BPM, SOA, Information Integration, принципи в програмирането, които използвам в работата си. Напоследък също така обсъждам и много политика, особено покрай януарските протести и изборите. Преди няколко дена завърши европейско задание за блогъри, организирано от Европейския журналистически център, от което спечелих награда за качествен блог. Казваше се Think About It и целта му беше да ни накара да говорим повече за Европа и така да предизвикаме интерес у хората. Участвам, разбира се, и в много български инициативи в България и в чужбина. Включен съм в повечето агрегатори и блога ми се радва на интерес от най-различни медии. Включвали са ме 6-7 пъти по националното радио. Участвал съм в дискусии по РЕТ-ТВ и някои клипове и статии са били обсъждани също в Булевард България по РЕТ-ТВ. От гледна точка на дизайна, сайта ми се развива постоянно, всеки ден добавям нови неща. Един блог никога не трябва да остава статичен. Както човека, той винаги трябва да се развива. Добавил съм доста интерактивни качества с времето. Може би тези, които се радват най-голям интерес, са тези в коментарите. Опитал съм се да променя така стандартната система за коментари, че да помогна най-много на хората да обсъждат темите, за които говоря. Може би най-интересната функция е тази с отговорите, което позволява на всеки коментиращ да отговори на някой друг. И при натискане на линк върху името на този, който е човек отговорил, страницата се скролва автоматично към оригиналното изказване. Друга интересна функция е динамичното обновяване на коментари, подобно на Gmail. Ако някой напише отговор, докато коментиращия пише, тези отговори се появяват динамично върху екрана. Това на мен ми е доста полезно при темите, които се обсъждат много. Моят блог също така е единствения в България, който е интегриран с Свежо. Това означава, че блога ми зарежда автоматично всички коментари в Свежо и така дискусията на едно място. Друга интересна функция е, че всеки коментиращ, когато се натисне снимката му, може да се види в кои други теми в блога е коментирал. Това е полезно да се види кой е човека, който е казал въпросното мнение и по-адекватно да се отговори. Също така съм забранил латиницата в коментарите си. Направих това не е самоцелно, защото в последните 2 години забелязах, че повечето спам и глупави коментари, буквално глупави коментари, са точно на латиница. И сметнах, че ако хората наистина искат да коментират нещо, няма да имат проблем да го напишат на кирилица. За тази цел съм добавил и, разбира се, бутон за динамичен превод на фонетична. Също така, разбира се, има и динамично преглеждане на коментарите, което позволява преглед дали всички тагове са затворени и така нататък. Като цяло, дизайнът на сайта, както казах, доста се развива. Отстрани се виждат също така най-различни снимки, които аз съм направил. Тя ги обновявам автоматично през Flickr. Защо трябва да гласувате за моя блог? От номинациите в категория блог, моят единствения, който е личен и въпреки това не отстъпва по дизайн и съдържание. Един блог наистина не е просто един сайт. Това е отражение на институцията или човека, който стои зад него. Смятам, че съм вложил доста усилия в този сайт и съм го развил доста добре и се надявам да оцените това, което съм направил и да гласувате за мен. Благодаря ви. Довиждане.